Хайде, идвай! Алпинистка моя! Скалолазка моя! Така пее Висоцки. Абе, Джуджу, това Джени да не умре от мъка, бе. А? И аз не съм видял Кьоров. Снима ли го? Ма що ти тръгна на тази посока? Ами да видя откъде си дошъл, бе. И? Как е? Само на едно место се завърнах. Да, там има само началото. За какво сте ръкавици? Леле, верно си беше за джапанки.